Здравейте, това е 20 епизод на Hardcraft и да, днес не знам какво ще правим. Вчера си направих една тирка на Бренкик 1 и EFI нещо си едно. Така сега. War, пак парк, това не го знам парк, я да видим. Welcome to the... Добре, не причетам другите да скачат, иначе бам. Добре. Добре, тук няма да се убиеш. Басейна ми изглежда доста... Добре, няма да се убиеш. В момента рекламираме аквапарк, малко налаги, но няма значение. Здрасти, Вибокс, здрави Вибокс, да не казаха за здраво. Какво е това сега? Така, добре. Тук е някакви... Това е нещо като шезлон или нещо такова. Лупер, ами, мисля, че е Луперман. Ето, в момента рекламираме аквапарк. Аквапарк е много яко нещо като джакузи. Ето, виждате тук колко яко нещо има. Заваля. Фък. Ето, тук скачвате. Това си е басейна. Виждате колко е як. Ето, смениха времето. Ето, това е аквапарка. И това е просто аквапарка. Малко, вече много як. Спам. Така. Знае, че днес би трябвало да снимам с Minecraft Beta, защото той не е влизал в сървъра много отдавна, защото екрана там нещо му се е приебал и може да влиза. Тоест нещо с компютъра някакви проблеми има и така. Съжалявам, че лаги. И толкова гадно, че лаги. Прави се. Не лаги чак толкова много вече. Пак чувам някаква крава. Някаква тъпа досадна крава. И зомби и овца и най-различни пустоти. Макар че на слушалки ви не може да чуете. Как се фък. Някакво досадно зомби. Което може би е се е подпалил някъде. Много наблизо, но не знам точно къде е. Фък. Тук някакъв чест има. Честове. Миналия епизод ми ще влезахме в къщичката на Бести, на някакъв друг. Къде е? И аз отново сме с бандикам, защото на това не лаги. Въобще нито на мен не лаги, нито на вас лаги. Така че епизодите ще са по 9 минути някъде там. Събирам това камера и после се удържа в честовете. Общо, за да се правим сходки и сървър, дигаме левели, както виждате, Ентерман. Вчера в миналия епизод ме изплаши супер много. Телепортна се до мен и ме изплаши. Добре, това ще е епизода. И къде си чакаме както е. И другия епизод ще продължим. Така че, чао! Не, всъщност, сега, чао!